последната отчетна конференция, която направихме с разширение младежки консултативен съвет, се отчетоха два слаби момента. Два слаби момента бяха отчетени. Че младежките организации и членове на Младежкия консултативен съвет около 100 на брой изпитват затруднение да влязат в самите училища, училищната база. Тоест, младежките организации, които са прекали на Моля ви за тишина в залата. Сега, когато и образованието и младежките дейности са прекали на Поп Стефанова, ще стане точно това. Приливане на девете функции и гарантирана връзка между училищата, директорите, учителите и младежките организации. Защото самите ученици имат двете си качества. Един път като ученици в училище, друг път като активни членове на своите организации, със своите инициативи. Тук ще бъде връзката между двете неща. И младежки дейности и спорт. Когато ние коментирахме в някои отношения липсата на достатъчно спортна база, ние такава е изградена в някои много добра спортна база в училищата. А в момента тази спортна база остава недостъпна в голяма степен за спортните клубове и за младежките организации. Сега това нещо ще бъде гарантирано от единно ръководство да има и тази връзка между образователния процес, свободното време, между спортните и всякакви други занимания. Дали това ще бъде хореография, дали това ще бъдат музикални състави, това ще бъдат спортни отбори, те сега ще имат възможността функционално да комуникират по-добре с изградената учебна база. Това ще бъде един плюс. Не отричам всичко това, което вие споделихте като аргументи. Мога да приключа с това, че давам гаранция, в никакъв случай няма да ослабя вниманието си. В никакъв случай няма да лишим от внимание на младежките организации. За това, че Варна иска да стане европейска столица. Това е също младежките дейности, това е инициатива на младежите, която е посъдила свет, обсъждайки, цяло се присъедини и считам, че Варна има тези възможности да бъде впечатляваща помощ и домакин на такова европейско събитие. Убеден се, че ще подкрепите и имаме големи шанси да успеем. Това няма да бъде експорт на телефон. Браво! Браво! Мафия! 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 Моля за тишина в залата. Господин, безспорно е, че трябва да се направят реформа в администрацията и аз приветствам това, което прави господин Йорданов, тъй като няма как в тази тежка ситуация да няма подобни действия. Има